Аста, снимката ти вери се появих, изборен от си парче, главите ви разбих, от душата ми извира, да пише смих листи, хаосата ми не спира, скача сцени рими, пак ви опияних, на купона с микрофона пак забих, и всички фейк емси ти изтребелих, завинаги емси оставам, до края на живота си хип-хоп ще създавам, няма да изоставам, а истинските манияци ще обединявам, човекът който хвана микрофона аз. Човекът, който пърти вратове на купона аз, който е редил от раз, това е просто моята страст. Никога няма да бъда пас, всичко гост има си пахас. Ако не ти харесва, отивай си у вас. А това е послание от централната част, Пловдив, мястото където пак ще взривим всичко до небето. Аз не живея в гето, на всеки е познато Филипето. Ако ти трябвам там, не търси едно лудо MC. Обаче лайнството по пъня да ми виси, искаш да ме направи член от твоя план, не меси. По-добре се откажи, хей, рапър из първи коли, по-далеч от мен, моля ви. Аз не се боря слава, моята рима е винаги корава и помита всичко по пътя с като лава. Като искаш да бъде за бъди, но първо нещо истинско да прави, поне на себе си докажи, че става за MC. За MC. Завинаги, това е моят живот, завинаги, ще звучи нон-стоп, завинаги оставам MC до гроб, завинаги, с истинския хип-хоп, завинаги, това е моят живот, завинаги, ще звучи нон-стоп, завинаги оставам MC до гроб. Доста е модерно вече да си MC, ама колко са, колко могат и колко искат да бъдат, ми кажи. Всеки втори микрофон хванал и вече за да станал, обаче аз ще вкарам уточнение. Да рапираш е умен и звери ми на къс не се печели уважение. Заслушай се в това изречение, разбери, че хип-хопът не е просто музика за развлечение. Но всеки текст има послание и всеки MC трябва да има знание, което да представи и откъде е тръгнал, не трябва да забрави. Истинския MC тази музика никога няма да изостави. Малко хора тази музика разбират, а адски много хора я презират. А този, който качествено рапира, да продължава да не спира да понивира. Вдигам с език, даже гира, толкова закоравял, само той си знае колко фристайл е видял. А на вас ще вкара най-силния наркотик, MC то ли рик, аз не съм критик, чуй моя вик, да рапирам и е ти, просто съм пристрастен. Хей, хора, с мен никога няма проблем. DJ-а застава с грамофона, MC-то захапва микрофона, райтера през стената хвана вагона и не на последно място би и боя в центъра на купона. Завинаги, с истинския хип-хоп, завинаги, това е моят живот, завинаги, ще звучи нон-стоп, завинаги оставам MC до гроб, завинаги, с истинския хип-хоп, завинаги, това е моят живот, завинаги, ще звучи нон-стоп, завинаги оставам MC до гроб. Господар, това ми е Божи дар, но не съм цар, нямам корона, но със мен винаги ще стане купона, след като в мен е микрофона. А вие скачите високо, аз се чувствам жестоко, когато римата извира от дълбоко. Абе, я по-споко, писна ми да слушам това доко-доко. На Господ съм благодарен, че ме надарил да правя този стил, не съм брутален, но към MC-тата съм лоялен. Аз ще продължавам тази музика да правя и никога истинския хип-хоп няма да изоставя, камо ли да го забравя. Поредна доза адреналин, вкарва венозно хип-хоп, не е хероин, истинското ми име е Марин. Приятно ми и с моите хора ще ви взървим, дали съм добър в този занаят? Вие кажете, но аз съм страшен и натислин и съм богат. А за тези, които ме мразят, да знаят, че и те са хора и те по земята лазят. Вкарвам рими с литри, висок калибър, готова деца кипри. Не ми трябва твоето мнение, другарю, нито пък на теб царю. Аз правя това, което обичам и никога от него няма да се отричам. Хип-хоп, завинаги, това е моят живот, завинаги, ще звучи нон-стоп, завинаги оставам MC до гроб, завинаги, с истинския хип-хоп, завинаги, това е моят живот, завинаги, ще звучи нон-стоп, завинаги оставам MC до гроб.
Марин, AK, Snake, с помощ ефект, респект за него и за всички, които не подкрепят.